Здравейте хора, днес ще снимам клип как да си направите измислена азбука и въобще измислен език. Така, нека да започваме. И така, за да не го забравите, както правят повечето хора, взимате един лист бял, какъвто искате, без значение, и почвате да си сътворявате азбука. Може, като идея, може да има дума сви, гри, кри, кми и въобще какво се сетите, всякакво измислено, като измислен език. И моята измислена азбука ще е българският език на обратно. И така. Значи, за моята задача си пиша българската азбука, после обръщам наобратно и си пиша моята си азбука. Само, че ще има малки чертички някъде, както в турски са съто, с и нещо отгоре има, като запетая отгоре. И е такива. Първо тук си записвам българската. В, Г, Д. С малко ще продължим клипа, като вече съм си я написала, за да не ви бавя. И така, вече си написах българската азбука. Тук можете да видите. Само, че съм писала ръкописно. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З и кратко. Не знаете колко е трудно да го прочетеш наобратно, като гледам към вас. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф и така. Сега Я, Ю. Така започваме с моята азбука. Така отгоре, за да си знам, мога да си напиша моя или направо мой език. Мой Е, З и К. Подчертаваме. Така, Я, Ю пишем. Я, малко Я. Следователно, аз така ще ги пиша. Не. Я, Ю. Я, Ю. Р малък, Р голям. Р малък. Р голям. Много странно, че R голям има и малка буква, а R малък няма. За R малък си. Така. Щ, Ш, Ч, Ц. Щ, Ш, Ч, Ц май беше. Ч, Ц. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И кратко, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р голям, Р малки, Ю, Я. Така, Ц, Х, Ф, У, Х, Ф, У, Х, Ф, У. След малко пак ще ви говоря, за да не ви забавям. То после. И така, след като сте готови. Така. Вижте тук колко бяло има. Жега. Нали, отгоре ви пиша мой език. И почвате да четете. Съответно. Нали, все пак трябва да си знаете самата азбука. Макар че ще ви е малко трудно да я наизустите.
Защото българската азбука наобратно е доста трудно. И R голям, R малък също можете да го направите на обратно. И така всички такива букви с R малък, нали? Две думи с една буква. И така, сега ще ви прочита моята азбука. Я, ю, ре, кълам, ре, мялък, ш, ш, ч, ц, х, ф, у, т, с, р, п, о, н, м, л, к. Момент. Стигнахме до и кратко. И октарк, и октарк, и з, ж, е, д, г, в, б, а. И това е моята азбука, съответно. Вашата си я прочетете, така че да горе-долу да я наизустите. И след това отстрани, където ви е много бяло, можете да напишете всякакви изрази или всякакви неща като здравейте, как сте и такива. Защото те са по-често използваните. Накратко да ги напишете. Момент. И отзад на листа, извинете, тук много не е стабилно. Можете отзад на листа, ето, както ви е така, обръщате и аз тук съответно съм написала буквите от българската азбука и съм ги обърнала наобратно. И тук можете да напишете думите, които искате да напишете. Извинете пак. И после да ги обърнете и да ги напишете от другата страна, съответно. И така, моята първа дума ще е здравейте, защото тя е много срещана. Здравейте. Само че и краткото ще е доста сложно. И кратко здравей. Ой. Ето е вардз. Моят език май ще е доста сложен. Ето е вардз. Ето е вардз. Не изустих първата дума. Така, и отзад сега я пишете. Ето и какво беше? Ето е. Ето е. Вардз. Моята дума е доста сложна. Ето е вардз. Ако знаете някакъв друг език, като английски, можете да си направите английската азбука. И така W ще го направите U W Л или там W на обратната дума. И така можете да си направите ваш език. Така. Значи първата дума е... Моята първа дума е ето е вардз. И отстрани си пишете здравейте, за да си знаете какво всъщност е това. Следващата дума, която ще напише,
здрасти, не, добър ден, добър вечер и така. Добър ден, добър вечер и, значи, опа. Първо добър и после отделно ще напиша утро, обед и вечер, нали. Б как се пишеше? Добър. Не ви препоръчвам да пишете ръкописно. Така. Утро. Обед. Вечер. И лека също. И лека. И нощ. Щон. Не, няма да е щон. Шон, защото щото също го обръщам. Тъш вместо шата. За да стане и ново нещо. Така, добро, така. Работ. Работ като робот. Само че с Д и с Ъ вместо О. Работ. И така. Работ. Добър. Да, добър. Значи, добро. Орбот. Д. Добро. Така. Добро. Орбот, това е най-великата дума. Моят език съм почти сигурна, че като порасна ще го направя на страна. Тъй е варц, мои близки. Тъй е варц. Това всъщност вече ще го казвам. За който гледа това, в началото на клиповете, вече ще ви казвам тъй е варц. Тъй е варц. Да, точно. Тъй е варц, запишете си го някъде. Лека. Акел. Лека. Така, сега утро. Орту. Утро. Така. Орбот, орбот също може да се направи. Мисля и двете, в моят език и двете ще са правилни. Защото принцип трябва втората дума да е първа, защото всъщност езика си е наобратно, български наобратно. Но, семи едно. Така, орту, обед, дебо. Дебо аз някъде го бях